Балканската война – история на разруха и промяна. Балканските войни от 90-те години на XX век остават едно от най-мрачните събития в съвременната история на Европа. Но какво всъщност доведе до разпадането на Югославия и началото на кръвопролитията? Историята ни отвежда към напрегнати етнически и политически противопоставяния. След смъртта на Йосип Броз Тито, национализмът се надигна в региона. Политическите амбиции и културните различия между хървати, сърби, босненски мюсюлмани и други групи изостриха конфликтите, които бяха тлеещи десетилетия. Разпадането на Югославия отбеляза трагедия, която щеше да промени завинаги картата на Европа. Етническата принадлежност стана катализатор за омразата. Геноцидът в Сребреница, обсадата на Сараево и други кървави събития показаха най-тъмната страна на човечеството. Сърби, хървати и босненски мюсюлмани се изправиха един срещу друг в брутални и насилствени сблъсъци. Международната общност беше безсилна в началото. Докато насилието растеше, се породиха въпроси за отговорността на световните сили. Когато мирните жители страдаха, светът наблюдаваше с ужас как етническата омраза води до нечувана жестокост. Бавно, но сигурно, международните сили започнаха да се намесват. НАТО стартира военни операции, като бомбардировките в Босна и по-късно в Косово, с цел да прекратят насилието. Но дали тази намеса бе навременна и достатъчна? Историците все още обсъждат последиците от тези действия. Мирните договори, като Дейтънското споразумение, доведоха до частична стабилност. Въпреки това, конфликтът остави дълбоки социални, политически и психологически белези върху жителите на региона, които са видими и до днес. Разгледана в ретроспективен план, Балканската война ни напомня за опасностите от национализма и етническата омраза. Конфликтът е урок за това колко крехки могат да бъдат международните усилия за мир, ако не се вземат решителни действия своевременно. Разговорът за мира, справедливостта и обединението остава актуален. Паметта за жертвите е напомняне за необходимостта от историческа осведоменост и устойчивост срещу омразата. Ако сте вдъхновени да научите повече за причините и последиците от Балканската война, продължавайте да изследвате нейната история. Споделяте това видео, за да провокирате дискусии, които ни учат на разбирателство и толерантност. Истината за тези събития трябва да бъде разгласена, за бъдещето, което заслужаваме.